всичките. Здравейте, приятели, днес ще играем 99 дни в гората, на партито. За теб, ела тука. Ела тука. Идвам. Дай. Добре, че ти си тук, брат. Те са две. Не си ми ги, няма нищо. Ето го и този. Кой? Капанара. Да. Дойде. Кой? Бодаря, защо судят дискотопките? Защо много са хубави? Много са хубави, ама диамантите могат да паднат върху тях. Няма нищо. Те сега ще изядат всички торти. Хубав ли съм? Да. Сега чакаме неща. Аз ще те бя. Place a map, see. Да, чипи дърва, направи втори левел. Вземи дърва преди те да си ги взели. Сложи ги в това, в огъня. Не бе. Аз ще тръгвам за детето. Тръгвай. Не, по-добре не дай, защото по пътя може да ти се паднат неща и не може да ги взема със суп. Спокойно, то ще пише. Аз не съм тук. Може да си. Кой знае? Аз. Какво ти? Аз знам. Опа, колко бързо взех детето. Ще падат неща. За съжаление не можахме да вземем детето. Защото мапа ли не стигна, ама сега ще не стигне. Тръгвам да го взимам. За съжаление не даде алфа. Направи го четвърти. Ти го направи пети. Искаш ли сести? Дари, изчакай. Изчакай да бъде. Моля те.